И здравейте, потребители на YouTube. Днес играем Blackstar епизод от компютъра на Теди. И в момента аз играя, с мен е Теди. Хай. И Лаги, като да не казвам какво. И ми пишат по скайп. Моля те, играй, докато аз си видя кой ми пише по скайп. Добре. Другия лаптоп. Лади ужасно. Дума пак може да водим. Ла. Много съм смешен. И сме много напреднали, на пети ден сме и ни гледайте ти само. Слънце, не. На. И аз да си направя реклама на сървъра, кандидатствайте, линк за групата, в която трябва да кандидатствате, ще има в описанието. На Майнкрафт. Приемаме всеки, който ни хареса къщата му много. Моят приятел е приет без кандидатура и да берех череши. И много лаги. Лага. Нига. Сега ако се намеря холма, И много добре. По-нагоре. ома въгъл бърках посоките. Аз до сега ходих насам. И хора, само това беше информативно клипче, че започвам поредица на Don't Starve. В другите епизоди няма да има такъв лаг, То, че снимаме с друг обектив. защото ще снимаме изобщо друг компютър. И може да сте начули тук как се оговаряме, къде ще снимаме, но му е бете майката. Вече гледах този клип. Чакайте, аз стана пред огъня да се обърна. Обърни се де. И все пак трябва да е тук да се вижда огъня. Не, че има огън. И вече гледах този клип. Ако искате още такива клипове, чао! Еми чао, казаха, ама програмата ма тролва. Аре, бъбък.